difficult everything that you were saying, but because you have clever answers. Почти трети километър. Към 7 километър. Първият пункт Лилианес. Опа, опа! Перфекто! Първи пункт. Час 43. Приближаваме втория пункт. На 10 км на след 10. Тук пункта. Музика. Първите 20 км са леки. И на 25-я почва якото катеране там горе някъде. Кумариал или Фонтане море. Трарара. Първо сериозно качване до 12 км и половина. и половина километра, 3 часа и 10 минути, четвърти пункт. Грация. 22 км, 3,48. Grazie. Това предстои да изкачиваме. Ще е забавно. 1100 метра. Това просто трябва да се снима. Не знам дали се вижда цвета. Но 4 км 1000. Още 380 метра от 1100. И там горе отиваме. Направо. И спря тока. Това е на не знам кой километър. Към 30. 1100 траса. Някаква супер остра кози пътека. Тук стана сега супер. Това беше брутално. Малко стана.
Ето, супер! Тотално си заслужаваше обаче. Гати красотата е тук. Бъхтенето беше брутално, но си заслужаваше. Тук и за паватки е мега яко. Сега ти гледките. Само заради тия гледки тотално се заслужаваше. Опа. Опа. Колегите бягат надолу. Аз по-добре да не бягам на 30 км. Пуснахме. Много дълго спускане по плански път до дропбега, което всъщност ми харесва. След по-тежки пътеки горе и след тежкото качване, приятно човек да побяга на коларски път с лек градус надолу. Така, 35 км, 7 часа и 24 минути. Да видим. Ситуацията с температурата е много тежка. Страшна жега. 38 км, 8 часа и 10 минути. Не знам колко градуса е, но пече здраво 2 часа следобед. Пускането към дропбек пункта основния. Разбира се, сега е малко брутално. Се вижда долу градчето. Ще е голямо слизане. Стигаме големия пункт. Брусан. 41,6. Merci. Това е на 42 километър. Ситуацията е много тежка, поне е много красива. Но не помага. Баира е брутален. Още 200 метра до хижата. Рефуджио Арп. 50 км според моя часовник, 48.5 тук. Чао, Рефуджио. Още баир. Още малко. Сега отиваме при Глечера. Голямо качване.
Монтероса. От високо. Гледай какво ставате. Майко мила. Майко. 13 часа и 10 минути, 7 часа и 10, 7-10 е вечерта и пускам към Шамполак. От Шамполак има още качване 1000 метра през 2600. Аз някъде се едно там горе да се качиш. Пускане, едно малко качване, пускане и финиш. 26 км стават. Но ще е след полунощ. Красиво шато на 60 км. Това Монтероса. Минах последния голям пункт. Едно кисело мляко. Някакви неща капнах. И сега се качвам горе на 2700. И разбира се, се тъмва. Ще 8 км. Ситуацията не е лека. Меко казвам. Значи геловете много се монтуват и ще ги отказвам. Още 400 метра имаме да качим до 2700. Ей така. Последни напани. Включване към 12:30. Оказва се, че има един хълм тук, който трябва да се мине. Горе на върха положението беше мазало. Имаше повръщащи, имаше лошо име, припаднали. Малко е прекалено това. Според мен трябва с някакви по-високи точки да се допускат само хора тук, защото иначе е голямо бедствие. Казвам го от личен опит. Гранде посрещане. Всички са си легнали. Но това не омалважава. Постижението. Брутално състезание. Брутално. Мерси!